Вие сте с късната емисия новини на Славейков ТВ. Аз съм Алексел Кадриев. Водещите новини от страната и света. Холивудските продуценти са в шок. Очаква се към края на вечерта филмът Аватар да загуби първата си позиция в списъка на блокбъстърите. Минути след началото си The Scare 2016 вече надмина по гледаемост бързи и яростни 7-седмият епизод на Междузвездни войни. Новини от страната. Съвместен проект на Министерството на образованието и Министерството на финансите предвижда да бъде въведена защита против фалшификация за медицинските бележки. Дневни ученици обмислят в знак на протест наистина да се разболеят. Следва извънредно пряко включване на нашия кореспондент Любомян Хикимян, който в момента се намира в епицентъра на събитията на пазара в град Кърджали. Колега, чуваме ли се и имаме ли връзка? Добър вечер, Алексел. Намираме се на Кърджалийския пазар, където обстановката днес беше доста напечена и провеждаме този репортаж с риск за нашия живот. Затова нека предвидим в днешната тема тази точка. Днес пристигнаха група бежанци с неизвестен произход. След внимателно проучване на нашия екип, разлика в ежедневната обстановка не беше открита. След операция на след частите беше разбита схемата за измами с преписване на Крум Мирославов, още по-известен като Крум Точия. 3-месечно наблюдение разкри пистолет Маргатов, който никой изпитващ не е смятал за подозрителен. Също така излязоха резултатите от националната статистика, която показва спад в нивата на корупцията в държавата. Представител на КАТ доказа това, като при вземането на рушвет върна лесото на водача на ДПС. За сега това е всичката информация, с която разполагаме. Към теб сме, Алексел. Това беше Любомян Хикимян на живо. Следват светските хроники. Понеже Казино Роял не работеше, Джеймс Бонд реши да се отбие до училище в Кърджали за една бърза врътка на Зико. Има различни хипотези за случилото се с изчезналия бюджет за следващият епизод от поредицата. Самият агент 007 отказа коментар по въпроса, а след това помоли нашият оператор за 5 лева, които обеща да върне най-скоро. Сензационно! Известният преподавател по физика от родното училище, господин Христо Банев, не изпита нито един ученик през последния час. Женското съсловие в училище беше в шок. Ключов субект, известен като Любо Точков, беше в неизвестност. Дамите бяха сформирали 3 групи за издирване. От 5 до 7, от 8 до 10 и 11 и 12 клас. Те се успокоиха, когато разбраха, че отсъствието се дължи на подготовката за дъскерите. На 21 януари в 13 часа и 17 минути се активира пожароизвестителната система на училището. До паника не се стигна, понеже всички бързо разбраха, че тревогата е фалшива. Просто миналогодишният победител в категорията най-секси учител, господин Христо Христов, идваше на работа. Следва нашата рубрика Паляци, в която днес ще видите ексклюзивно видео на Григор Димитров и приятелката му Никол Шверцингер, което нашите камери успяха да заснемат. Емисията ще продължи след кратка пауза. Здравейте!
среща на известния наш тенисист Григор Димитров, който е довел своята приятелка Никол в бащината си къща. Никол, айде по-бързо! Здравейте! Really happy to be Duka. I really love Bulgaria. There are many strange kuchita here, which I can eat. Той се представи не лошо. Се радвам, че сте гости на народен край и че имате възможност да ни видите с себе. Кога ще ходим? Но ние вече го запорихме. Да. За Солова новините Ели Атанасович.